Демонстративната кампания срещу внесения от НФСБ законопроект за промени в закона за хазарта е повече от нагла, но и очаквана. Това коментира пред медиите в Народното събрание вицепремиерът и лидер на партията Валери Симеонов. Циничният лозунг «Не посягайте на мечтите на хората», който използва националната лотария като лайтмотив на очернящата кампания, също получи отговор. Депутатите ще обсъдят и увеличаването на данъците за хазартни игри. Не посягайте върху мечтите на хората. Ами това ми звучи като стадо акули, които призовават не посягайте върху мечтите на малките рибки. Реакцията е повече от нагла. Тази реакция, тази демонстративна кампания, която се поведе, въпреки че очаквахме всички, но тя преминава граници, така че каквото повикало, такова се е обадило. Сега, най-вероятно, при обсъждането в комисията на законопроекта, ще поискаме и налагането на съответните данъци върху хазарта. Защото хазарта, да, ще ги накажем, защото са много активни. Ако искате, така го толковете, но до момента те даже нямат 1% данък. Те не плащат никакъв данък. Плащат една такса от 15% по закона за хазарта. Такса. Към момента няма внесено предложение за вдигане на ДДС върху хазарта. Този текст не е заложен за сега в нашия законопроект, но аз декларирах, че ще подкрепим всяко предложение за увеличаване данъка върху хазарта. Всяко предложение. Тъй като в момента българският спортен тотализатор е единствения законен източник на средства за българския спорт, е поставен в много неизгодно положение. Неговият периметър е изключително ограничаван от 12-та година до сега и той е загубил страшно много средства, следователно и средствата за спорта, които се отделят, са толкова драстично намалени, тъй като няма изискване за частните хазартни оператори да заделят средства за спорт. Така че трябва да се помисли в тая посока и това е заложено. След като обаче законът е така ограничителен за българския спортен тотализатор, не виждам причина, примерно, да се въведе данък добавена стоеност. Така че долу-горе да се поизравнят. Съпротивата срещу законопроекта на Националния фронт не може да се сравнява с широката подкрепа, която е получил вицепремиерът за внасянето на текстовете. Трябва да ви кажа, че аз така широка подкрепа от внесен законопроект към внесен законопроект до сега не съм получавал, честно казано. Включително от места, където не очаквам. Към момента парламентарните групи на ГЕРБ и БСП са декларирали, че ще подкрепят законопроекта в пленарната зала.